Тук съм, да. Отдавна не бях снимал видеа и това супер много ми липсва. И направих това видео с цел да ви подканя да си чистите стаите. Не, шегувам се. Всъщност не се шегувам, защото си чистих стаята и попаднах на това. Оставка. Много сантиментално нещо, което реших да си запазя и ще пазя, защото тогава, преди няколко месеца, имаше супер мащабни протести в София. Много добре знаете за тях. Били сте там и аз съм бил там, но на един от тях просто не успях да отида и затова реших да протестирам от вкъщи. Мога да протестирам откъдето си искам, защото имам право на това. Ако не съм доволен от нещо, просто си го казвам. Очевидно имаше супер много хора, които бяха недоволни. Този ред на мисли, имаме шанс това да бъде променено. Сега, на 19 април, като излезем да гласуваме. Всеки глас има значение. Вярвам, че имайки право на този глас, ние сме длъжни да го дадем, защото ако ние не разполагаме лично с него, някой друг ще разполага с този глас. А това не трябва да се случва и много добре го знаем. И аз отказвам да приема държавата, в която живеем в момента, защото ние сме хората, които трябва да направим така, че тя да бъде променена. Приканвам абсолютно всички хора да гласуват на 19 април, включително и хората с увреждания, защото техния глас трябва да бъде чут най-накрая. Излезте и гласувайте. Да излезеш от вкъщи, да организираш транспорт, да се качваш по стълби, да се качваш по бордюри, да слизаш от бордюри и така нататък. Знам. Преди последните си избори на мен ми се случи абсолютно същото, защото уж отивам на някоя достъпна секция и всъщност се оказа, че тя не е достъпна. Напротив, имаше супер много стълби, на които трябваше да ме качат на ръце хора. На ръце. Към всички хора, които ще гласуват на 19 април, ако се натъкнете на достъпна избирателна секция, покажете я, защото да отидат повече хора да гласуват. Пък попаднете на секция, която уж се води за достъпна, пък не е достъпна, отново я покажете и пуснете жалба. Пак искат да отнемат правото ни на глас, което не трябва да се случва. Към всички, които могат да излязат спокойно да гласуват, отидете и гласувайте за хората, които всъщност нямат възможност да излязат да гласуват. Повярвайте ми, има много такива хора. Правихме една стъпка и тя е, че свалихме хората, които не искаме да виждаме там. Не искаме да бъдем управлявани. И тогава написах едно друго послание, което е победа, а сега да направим изборите достъпни и да гласуваме. Защото това в момента е едно от най-важните неща, които трябва да направим за нас. От нас зависи. До скоро!